съм пипала YouTube Shorts, че забравя как се обръща камерата. Не обръща внимание на... Защото навън вали на целият този гърмеж. Нещо видео от подаръците ми за 1 юни, бяхме в мала. Искам подаръци. Ще отворим ето тази мистери кутийка с фигурка. Тя е на My Melody и може да ни се падне ето тези и това мисля, че е сикърте или фато. Рядко. Не съм сигурна за първи път. Не съм сигурна за първи път ги виждам тези. Струва 9,20. Често казвам, искам да ми се падне ето това. Но някакви навиките на ме садвете. Моля те, искам него. Дай ме. Почти до край. Тук ако ме кощето за буклук. Има картичка. Добре, да гледам. Първо сте вие. Добре. Това, което исках е много. Мама? Най-хубавата фигурка на света. Не нищо. Това трябваше да е фигурка! А толкова нищо. Някаква значка мисля. Поне е това, което... Да. Поне е това, което исках. Само деца прецака и то не е нищо. 10 евро за един буклук. Верно, мистери бокс. 10 евро за един буклук. Да, това е мистери. По-скоро реер.